Елена Георгиева. От Шумен сте? Да. Так. Лекувахме жлъчка, щитовидна, черен дроб, алергия. Да. Не така беше? Да. Така. Какъв е резултат? И яйчници. И кистите. И яйчниците. Кистите. Как се чувствате сега, след пиенето на билките? Ами, значи това, което ми беше като запушване в носа, не съм го усещала въобще горе по никое време. Да. Пакета, който го направих трите дена, който за жлъчката. За жлъчката, значи все едно ми се освободи нещо от дясно, просто като празно място, което много по-леко. Това значи, че черния дроб се е разтоварил. Ами, каналите са се отворили и той вече много добре изхвърля отровите. И включително минах през период на цикъл, много по-леко и добре като... Не е толкова болезнен цикъл. Да, и обилно, нали, като... Не е като обилно със съсирици, както при него. Да. Също така, тази лесна плачливост, която е имаше, доста отшумя в сравнение с преди. Не е изчезнала, но доста намаля. Да. Значи не съм свършила нито чая, нито мехлема за щитовидна жлеза. Той на самия пакет пише 6 месеца съм, нали, видях, прочетах, но значително намалях тия периоди. Да. Но... Чувствате се по-жизнена? Да, по-жизнена и по-сигурна в нервната си система, ако мога така да кажа. Добре. Значи разликата е съществена. Ами да, аз я усещам. А колко време преди това се лекувах ти при лекар? Ами, при лекар съм лекувала само женските болести. В смисъл никой не ми е казал, че имам щитовидна жлеза проблеми. Да. Предположение, че започнах с изпотяване на ръце, сърцебиене също имах, но го отдавах преди цикъл, нали, на това. За предита жлъчка преди една година на трудова медицина случайно откриха, но камъни жлъчката в никакъв случай, включително десен бъбрек нещо казаха, камъче или... Песачинка, не помня, и това беше на щитовидна жлеза с ехограф. Сме гледали на трудова медицина, не казаха, аз специално попитах, нали. Да, защото тази нервност, която имаше, аз предполагах, че имам нещо, но след ехографа казаха, че абсолютно е с нормални граници щитовидната жлеза, но аз вътрешно не бях убедена, че е така. Сега, убедихте ли се какво голямо влияние оказва щитовидната жлеза? Да, специално да. Върху себе си. Да. И то това с цикъла зависеше от щитовидната жлеза. Жлезата с вътрешна секреция. Това са хормоните. Това са хормоните. Вие правилно сте се ориентирани, че изпотяването там, тия други симптоми, които вие ги изброихте преди малко, това са симптоми на щитовидната. Добре. Много ви благодаря за информацията, която ми дадохте. Запушването на носа е алергична реакция, която е била в резултат на черния дроб. Затова дадох и сиропчето за алергия. И затова носа не се запушва, защото черния дроб изхвърля отровите и вече не се налага другите органи да му помагат. Добре. Капване на сладко и... Да, стремежа към храна. Да, това почти изчезна преди цикъл. Да. А забелязахте ли, че кожата е по-чиста? Да, обикновено се появяваха пъпки, които с гноен връх, които предвещаваха цикъла. И, да, цикъла, сърцебиене понякога, този път въобще го нямаше. Нали може да ви обясня защо се получавало? Да. Това се е получавало така, защото преди цикъла организма трябва да изхвърли доста отрови. Значи тая кръв, която се изхвърля от яйцеклетката, от това, организма трябва да го изхвърли. Кой изхвърля отровите? Черния дроб. Но вашия черен дроб беше затормозен и не можеше да насмогне да изхвърли отровите и затова се появяваха пъпки. Сега спряха, нали? Да. Защото черния дроб си е възстановил функцията. Добре. Значи, забелязах ти, че косата спря да пада. Да. Намаля, да. Да. Качеството на косама е друго. Абсолютно, да. По-плътен. По-плътен е, по-добър блясък има косама. Да. Така. Попитах ви за ногтите. Да. Въобще изчезна чупливостта, която имаше преди това. Да. То беше като едно лющене на пластове.
Да. Аз го отдавах, въпреки че малко мия в къща, на препаратите, с които съм я, но не беше така. Явно не е от препаратите. Да. Забелязали сте, че кървенето на ленците също е спряло? Да, така е. Включително краката започва да затоплят. Да. Затоплянето идва от това, че щитовидната вече подобрява оросяването. Имали сте проблеми с кръста в дясно? Да. Той е проблем също изчезна. Не го чувствам, да. Но като схващане сте усещали. Да, точно така, като да. Пристипване. Да. Добре. Това е. Друго не се сещам. Но това не са малко неща. Доста са. Да. И това всичко беше в резултат на нарушената функция на щитовидната жлеза. Което никой... Която не беше открита от никой. Да. Едно вътрешно чувство, което не беше потвърдено. Да.